Напоследък виждам, че много хора се хвалят с това, че работят много по 12 часа на ден и така нататък. Но ако това беше гаранция за успеха, всеки хамал щеше да бъде милионер. За да се развиваш, трябва да се фокусираш върху важните и само важните неща. Тези, които ще ти помогнат да стигнеш на следващото ниво. Много хора смятат, че за да постигнат нещо, трябва да влагат адски много труд и нищо повече. Обаче, трудът е нищо, ако е вложен в грешната посока. Не е важно какво правим, а как го правим. Защото, дори да правиш една задача добре, това не я прави важна, но дори една маловажна задача да отнема много време, не й придава никаква важност. За да започнем да се развиваме, трябва да започнем и да мислим. Защото ако всичко се свеждаше до просто труд, то най-вероятно мексиканците и азиатците ще да са най-успешните хора. Преди време се занимавах с качване в Twitter, personal branding, както искате го наречете. Както във всяка една друга социална мрежа, най-важно е да се фокусираш върху качване на съдържанието и неговото качество. Това са нещата, които ви дават най-много резултати. Аз обаче започнах да се фокусирам върху това да си сменям профилната снимка, да си променям банера, да започна да коментирам някакви неща, да последвам рандом хора. Просто се фокусирах върху маловажните задачи, мислейки си, че те ще ми помогнат да получа повече последователи или така нататък. Но всъщност не ми помогнаха и само си изгубих времето и направиха целият този експириенс доста по-неприятен, което и доведе до по-нататъчното ми отказване. Просто защото когато е неприятно, а и няма и резултати и не виждаш, че ще има някакви резултати в скоро време, няма абсолютно никакъв смисъл да продължаваш. Във връзка с това, искам да кажа, че е доказано, че 20% от работата ви носят 80% от резултатите. И обратното, 80% от работата ви носят 20% от резултатите. Като случая по-горе. 80% от работата при мен беше това да си сменям профилната, да изпадам в някакви дреболии, които отнемат време да се направят, но не носят почти никакви резултати. Да, някой може да забележи, че съм с по-професионална снимка, но какво от това? Ще им даде ли парите си този човек или не? Най-вероятно не. Да, 20% от работата носят 80% от резултатите. Същото се прилага не само в бизнесът, ами и в личния ви живот. 20% от държанието ви носят 80% от нещастието ви. 20% от приятелите ви носят 80% от щастието ви. Но в това клипче ще се фокусираме върху вашето личностно развитие. Щом 20% от работата ви носят 80% от резултатите, то най-вероятно през деня вършите неща, които са напълно излишни и не ви приближават толкова, колкото си мислите. Важно е да анализирате собствения си ден и нещата, които правите и да разберете кои ви отнемат само времето и просто ви карат да се чувствате, че работите и че вършите нещо полезно. Важно е също така да ги премахнете от ежедневието си и да се фокусирате върху тези 20%, които ще ви направят по-добър човек. Ако не можете да започнете, ще ви дам няколко насоки. Не е продуктивно да гледате мотивационни видеа, не е продуктивно да гледате образователни рилчета и тиктоци и да си мислите, че ви правят по-добър човек. Не е продуктивно да седите и само да си мечтаете за това колко добър ще сте в бъдеще, но да не правите нищо сега. Не е продуктивно да си сменяте постоянно рутината и да търсите перфектната, която ще ви направи най-добър. Това са само част от нещата, които може би правите и които ми идват горе-долу на момента. Най-вероятно правите още куп други глупости, но задачата ви днес е да разберете кои са тези неща и да ги елиминирате от ежедневието си. И
също така да се направите списък с тези 20%, които ви носят 80% от резултатите и да се фокусирате главно върху тях. Било това тренировките. Ако в момента искате да изградите по-добра физика, най-вероятно тренировката и разтяганията вкъщи са най-важните неща, върху които да се фокусирате, заедно с храненето. Това да гледате тиктоци на известни бодибилдъри, в които за 30 секунди ви обясняват кой е най-добрият начин да тренирате крака, не е продуктивно. Седнете, ако толкова искате да получите нова информация, седнете и изгледайте едночасово клипче, в което ви се обяснява абсолютно всеки един детайл. Това със сигурност ще ви помогне много повече от шибания TikTok. Ако искате да станете ютубър или да започнете собствен бизнес, се фокусирайте върху 20%, които ще дадат най-много резултати. С YouTube е да заснемаш видеа и да ги обработваш. Ако е някой друг бизнес е да се фокусираш върху подобряване на продукта или услугата и да търсиш клиенти или да си рекламираш продукта. Ако искаш да станеш по-дисциплиниран, се фокусирай върху най-трудните неща от ежедневието ти, примерно студен душ, тренировка, бягане и така нататък. Важно е да намерите тези 20% работа, които ви дават най-много резултати и да се фокусирате само върху тях. Защото всичко останало, общо взето ви губи времето и губи ви времето и ви дава незначителни резултати, които можете просто да жертвате тези 20% резултати и да вкарате още допълнителни 2 часа работа върху тези смислени неща, които ще ви дадат много повече резултат, отколкото останалите неща. Надявам се това клипче да ви е било полезно и да сте научили нещо ново. И да, пича, до скоро!